Здравейте всички! Аз съм MikeBG и днес ще играем пак Team Fortress 2. Нека да започнем. Ще бъдем Пайро или подплавача, каквото такова. И да, нека да започнем. Нека да си вземем огнефъргачката. Това ми е 32-та секунда от епизода и вече ме убиват. Гати. До това е стигнал света. До убийства. Пу, да му се не види. Само убийства. Трябва да се засрамят. Макс! С Богом жесток свят. Не трябваше да бъда подпълвача. Или да кажем пайрото. Айде се не види. Ама... This is the life. Нямам думи. Просто нямам думи. О да, докато зарежда, т.е. докато се прераждаме, искам да кажа, че днес, хора, на това видео в описанието ще сложа линк към моята нова Facebook страница, която ще довърша точно след като спра това видео. Като сложа край, точка. Да. Добре. Няма ли друг път, по който да минем? Ето. Добре. Мога ли да подпаля от моите? Не. Съм ядосан. Ама хич. О, да се скрия. Скрий се. Гледай с къщичката. Идеално. Така мраза да губя, ама винаги така ще става. И защо съм червеният отбор? Каквото такова. Как? Искам това.
някой няма да ми казва къде да не хода. Освен този знак. Каквото такова. Няма амуниции. Добре. Добре. Щом така искаш да си играем син. Къде си? Изобщо убил ли съм някой? Не. Всъщност съм убил. Супер. Да! Най-накрая! Един да съм убил. Как да го взема? Не мога. С Х. Ето. Да му се не види да ти. Това е супер! И скоро ще умра. Да. Не! Да му се не види Адриан 1992. Ама поне съм убил 3. Това е нов рекорд за мен. Нов рекорд. Все пак играта за почти никога. Имам я от 1-2, да кажем, 3 дни. Имам я за 3 дни. И... Добре. Играя тази игра от 3-4 дни и съм я играл само 2 пъти. Когато малко след като се изтеглих и веднъж, когато играх с приятели и сега. Затова 3 пъти. Never trust a sniper. Good advice. I hate you, soldier. You're such a bitch. За Богом, жесток свят. Нали сте подбавач? Какъв ти е проблема, човек? Здрасти. Нещо не мога да ти направя, за това. Здрасти. Да му се не види, Ада. Поне убих ли някой? Искам... 5 човека съм убил. Рекорд. Личен рекорд, който може би никога повече няма да го постигна. Добре. Нека да стана 6. Как? Окей. Аз так му излизам и виждам един човек как тък му умира и една секунда по-късно виждам това нещо. Намирисва ми на нещо. И не е на... Хайде. Бих ли го? Моля. 6! И съм
Аз съм номер 5. Абе, добре. 7 човека съм убил. Боже. Здравей! Тук пък какво? Убил съм 9 човека и съм... Все още съм 5. Все още съм 5. Ама... Много съм щастлив от това, че... Вече съм убил 9 човека. Защото аз повечето пъти убивам 1-2, а сега пък 9. Това е с 7 човека повече. Това е 85% подобрение. Горе-долу. Значи не 85%. Да кажем, че 54% подобряване. И 9 човека. Синият отбор превзема зоната. Ах, да ви... Но убих 9 от сините, а сега съм от тях. Нека да ги изгорим. Здравей, спай! Това бях сигурен, че беше... Какво за такова? Усещам, че не хода никъде. Shit on you, bitch! Shit on you! Хе! О! Чакай, беше... О, да! Нека да убием и него. Айде! Пройс! Ах ти! Колко съм убил? 2! Не, чакай. Девет. Все още пише 9. Тук долу. 6. Бил съм 6. Каквото такова. Защо само си удрям микрофона? Не знам. И това видео вече е 14 минути. И да, скоро ще го приключа. Само да убия още един. И да. Видеото е бай-бай, чао, адиос, амигос, мучачос. Какво да се сетите? Гудбай. Да се не види. Айде. Убих ли някой? 7! Окей! Дано да ви е харесало видеото, хора. И да,
ще се видим утре. А може да ме видите... Може да видите моята Facebook страница и чао!